По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, за изминалите 24 часа от коронавируса починали двама души. С тези смъртни случаи, жертвите на заболяването в областта станаха 181. За последното денонощие са регистрирани само трима новозаразени с COVID-19, по един случай в Исперих и селата Беловец и Тодорово. Към момента активните случаи в Разградско са 110, като 80 души са на домашно лечение, а хоспитализираните са 30. За 14-дневен период е установено, че в област Разград са се заразили 75 човека на 100 000 души население, което към момента я поставя на последно място с най-низката заболеваемост в страната. От Регионалната здравна инспекция в търгове ще пък съобщават само за един новозаразен с COVID-19 в областта, което е поставен под домашна изолация с предписание на РЗИ. Карантинирани са и две лица контактни на новозаболелия. Активните случаи са 154, от които 121 са на домашно лечение, а 33 -ма са хоспитализирани. За последните 24 часа. В областта са регистрирани два смъртни случая. Жертвите на заболяването до сега станаха 169.